Бъкша лапка. Ама не ресаш на... Ой... Ой... Ау, чека, майко, къде са ми пушките? Снимаш ли? Бък забързна. Дай бък. Дай го. Дай го. Те са с малки прасенца, ви майки. Стой тук настани. Бък, ела. Ела тук, виждаш тук там голямото. Бък, бък, ела тук. Бори се, ела насам. Майко, ги го малки прасета. Там виждаш какво големи има. Да. Мале, ти му чакай и зад малки прасета, виж. Ага. Бори се, ела тук. Бък, бък, бък! Латока, бори се! Ти издаха! Гледай, гледай! О, ман! Е, такова нещо не бях виждал. Ясно съм виждал. Майко! Бък! Бък, латка! Той Борис ги видя. Като това има дип.